Здравейте на всички. Искам да поздравя организаторите за каузата, която са предприели. Искам да поздравя също така и на хората, които са гласували за нас. Най-вече да благодаря на екипа на Форест Каузис, за моето семейство и тази награда е лично за моите 3 деца, които много помагат да осъществят тази моя мечта. Благодаря ви!